Какво е това ли? Нищо особено. Това е просто коментар от едно от видеята ми, който пита за туториал как се чисти лаптоп. И аз сега ще му покажа. За начало вземем лаптопа. Колко много прах. На поправения стол е хубаво обаче. Първо го анбоксаме, защото е седяла в тази турба за около 7 години. След което го обръщаме шкембето нагоре. Взимаме някакви инструментченца, с които да оперираме и правим следното. И след като сме премахнали всяко едно болченце от ъглите на лаптопа, идва време за големите болченца по средата. Тъй като те са големи болченца, трябва да сменим отвертчицата. Та така, след като сте свършили тази мисия, е време за момента на истината. Мале, това не трябва да е така. И сега като сме отворили лаптопченцето, тук виждаме всякакви неща, всичко е супер объркващо. Имаме RAM, имаме тези вентилаторчета, от ето тази част имаме видеокарта и процесор, батерийка, не е батерийка, всъщност е доста дебеличка батерия. Но това, което ни интересува главно, са вентилаторите. Защо? Ами защото там идва най-големия overheating проблем. Когато вентилаторите са пълни с прах, функцията им спира да бъде толкова ефективна. Следователно, лаптопа почва да загрява повече отколкото трябва. Сега отново се сблъскаме с малко болченца. След като сме готови с болченцата, трябва да премахнем ето това нещенце, като много внимателно го избутаме, така. И след като сте готови с всичко това, би трябвало вентилатора ви да е свободно тяло. Също се отнася и за другия. Сега взимате някаква електростатична не помня как се казваше, но въпросът е, че почвате да правите ето тук дупчетата, ето така. Малко по малко да почиствате перчиците. После може и така по този начин, що пък не. Може и те и по този начин, що пък не в крайна сметка. И като сте готови с тези два метода, за да сте напълно сигурни, духате. Като сме готови с перчиците, драги дами и господа, ни остават ето тези тръби. Защото тези тръби реално служат за да като влезе от вентилатора студения въздух, той да се пренесе по тези тръби и да стигне до видеокартата, процесора и всичко към което трябва да стига. Затова тук прашеца, който има, го събираме. Като сте готови с това, преминаваме към ето тези отворчета. Мале, гледай колко прах, гледай. Мале, глей колко чисто, глей. Нищо няма, бе! Сега само трябва да положите и така както трябва болченцата на вентилаторчета, да ги свържете обратно и то. Лесна работа. Вентилаторчетата са на място. Да, турим обратно капака. Полагаме големите болченца първо, защото първо сме стал отверчица. Мамка му падна. Смееме отверчицата и ги почваме. Аре само го тестваме! Значи са пускаме и слушайте. Според мен не шуми много. Това ще е чист! Да го видим сега. Зарежда фотошопа без проблем. И я да видим сега. Опа! Че лайк, сабскрайб, бе. Много се старая с нещата, които правя. И сега се старая изключително много също така и да съм активен, да има видеа постоянно и като цяло наистина ще значи много за мен, ако се абонирате и харесате видеото. По този начин абсолютно безплатно и в рамките на 5 секунди му подкрепяте изключително много да продължавам да правя тези видеа. И кой знае, може би един ден ще ми е професия. Не вярвам. Ама пък мечтателите печелят и че... Що пък не? Мале, гледайте как добре върви Майнкрафта, бе. Мале, гледайте сега. Гледайте. От тук е голям мап, трябва повече купчета. Мале, най-добре. Съблюдайте. О, шит. О, той падна. Яко. Мале, това сега ще го направя, нищо казвам. Добре, падна във войда. Чупим леглото, бърже. Ай, умре. Опа. Покажи му, Мале, усещам скила как се завръща. Леле. Съблюдайте. Вие те можете ли, не. Окей. Трябва да се повторя, ще кажа. Ако ви изкефи от това видео, не забравяйте да ми ударите едно палче в подкрепа, да се абонирате с камбанка. Защото това наистина буства видеята и канала ми в алгоритъма и ще ги видят повече хора, повече ще се кефим. Искам изключително много да ви благодаря за гледането. Това също значи много. Ако сте стигнали до тук, напишете едно fire emoji.
в коментарите и ще получите сърчица от мен 100%. Най-вероятно и по принцип ще получите, ама... Давайте. Надявам се моят креативен изблик да ви е изкефил. Приятен уикенд!